Река Искър по традиция дава много добри резултати на есен. Най-ловените риби са скобарите с тегло 600-800 грама и бели мрени. През октомври и ноември най-добре се лови край роман. Стръвта най-често е бял червей, а за хранката е необходимо да е поне една кофа. Първоначално се подлагат с 5-6 топки тежка захранка и след това се дохранва с малки портокалчета на всеки 10 на минути. В последните години рибите кълват доста по-капризно и се налага да се ловят с много финни тъкъми. Плувка 3 грама, повод 0,10-0,12 мм и кука номер 15-16. Най-удачното утежнение е къса веришка от плътно наредени непосредствено над повода малки съчми. Рибите кълват най-добре на дистанция 20 на метра от брега. На реката е много резултатен и риболовът на фидер. Не е проблем да се улови дозина едри риби за ден. На река Искър добрите места са под Червен бряг, Реселец, Кунино, Карлуково и Роман. Всички кълвящи скобари, а след тях и рибарите се събират именно по тези места. Всички в началото на риболова мятат по 4-5 портокала във водата, което в повечето случаи е правилно. След това следват два погрешни сценария. Първият е, след като видят някой друг в близост да лови риба, а те не, да изхвърлят нова порция едри топки във водата. И така на всеки кръгъл час. Вторият вариант е всичката останала захранка във вид отново на едри топки да се изхвърли наведнъж, например към обед. Каквато и да е захранката, след подобна бомбардировка рибите просто се плашат. В повечето случаи